Все по-често чувам реплики от рода на новото строителство правят само кутийки, проектират само кутийки, плащам много общи части и така нататък и така нататък. Аз се казвам Пантелей Проданов от Home2U недвижими имоти и днес ще ви покажа една сграда, която е с оптимални, големи, функционални имоти с много хубави разпределения. Хайде да я видим! Намирам се на строителната площадка в сграда Ниана. Сградата се отличава с това, че е построена върху парцел от над 5000 квадратни метра и е от затворен тип, но без скъпите такси за поддръжка. Сградата е с изграден груб строеж или Акт 14. Разполага със свободни просторни, едностайни, двустайни и тристайни апартаменти. Разбира се, подсигурени са и подземни паркоместа и гаражи. Като инвеститора предлага гъвкави схеми на плащане, които са съобразени за купувачи както с лични средства, така и за такива с банков ипотечен кредит. Локацията на сградата е на ключово място в района на Малинова долина, а именно спирки на градски транспорт, детска градина, Национална спортна академия, на пешеходно разстояние от бъдещата метростанция, хранителни магазини и други. Сградата се изпълнява и ще бъде завършена с висококачествени материали, съобразени с най-новите стандарти за новото строителство. А относно инвеститора, той разполага с над 15 години опит в жилищното строителство и разполага с над 250 000 квадратни метра жилища, въведени в експлоатация, от които 8 големи сгради в Южна София. Обръщам се към тези от вас, които искат да закупят хубаво и функционално жилище в чисто нова сграда в един от най-перспективните квартали за живеене, а именно Малинова долина. И все още имате възможност да изберете вашето най-подходящо жилище. Какво имам предвид? Етаж, квадратура, изложение. Свържете се с мен.